Ba-da-ba-da, da-da-da-da-da. Ba-da-ba-da, da-da-da-da. Ba-da-ba-da, da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da-da. Марко, трябват ми спешно пари. Ще намерим пари. Нямаш явно. Някакви идеи. Имам идеи. Само да не е нещо криминално. Кой? Аз съм се покрил за всичко. Няма да има проблеми. Да. Как ще някаква оферта ти? Ти пък кой си? Аз съм Курси. Или Курси. Курси. Аз съм Кранц. Кой е Чингесът няма ни фана, тук е Монтана. Кой му пука за такива като нас? Прав си така е. Всекъде е пълно с такива буклуци. Прав си. И какво ще правя? Така, момчета, няма да има проблем. Аз ще го търся. Добър ден. И на тебе ли парите трябва? Бе, не, ама чух нещо за престъпност, това. И да, по принцип в Монтана нямат свестни полицаи, обаче от друго место пращат разни хора. Никой не се интересува кой си. Опа, добре. Ще ви издам една тайна. Не съм сам. Има снайперист и ми върши черната работа. Добре, смак. Господа мръсно! Какво ще закорим? Опа! Границата между доброто и злото е много тънка и не винаги има втори шанс. Опитвам се, ама... Никой не ме разсеял. Кристина, молим се, ме мръдни на некъде. Само да няма нещо нелегално. Спокойно, това е България. Тук никой нищо няма да ни фане. Ако ни надиша ченгет. Спокойно, всичко под контрол. Ей, бац, трябва да изкара много пари. Спокойно, имам перфектната идея. Не е нещо нелегално. Спокойно. Спокойно. Това се е май спромени. Ще някаква оферта ти? Ти пък кой си? Аз съм Курси. Или Курси. Курси. Аз съм Кранц. Айс. Аз съм Кранц е легендарно изречение. Вече, яко тук ми сте въртите. А ти кой си? Аз съм един. Търси някакви пари, нещо. Пари? Ще измислим нещо. И този пич търси пари, ще измислим нещо. Двама. Супер. И какви са рискове? Може да ми гръмнат, ама... Ще свикнеш.
От първите 2-3 пъти ще свикнеш. Да не съм хотел. Аз ти намисля ти. Типа, притесни ли се въздуха? По-спокойно. Не, спокоен съм, само... Стъпност това, това. И да, по принцип в Монтана нямат свестни полицаи, обаче от друго место пращат разни хора. Да се поговориме насаме. И кое те кара да мислиш, че ме интересуват пояси? Мамка ми Мамка му се още. Не, беше добре, защото ти е трудно. Що го фанахте и двамата? Не зачекай да се об... Чекай!